Доброто по света у нас в 9 сутринта. България отбелязва денят на независимостта. Преди 112 години страната ни се завръща на картата на Европа като независима държава. Център на тържествата и тази година е старата столица Велико Търново. Оттам сега включваме на живо Миляна Кирова. Миляна, честит празник и какво се случва в този час при теб? Добро утро и честит празник от църквата на всички българи, свети 40 мъченици. Представителната рота тук вече е строена и с края на литургията очакваме да започне и водосвета, както и поръсването на знамената на държавни институции, както и на учебни заведения. Но каква е оценката на историците на акта на независимостта? Вижте. В този ден са вложени две така основни послания. Едното е суверенитет, другото е национално обединение. Не бива да забравяме второто, тъй като на 22 септември 1908 година на практика с този акт се дава заявка за обединение на всички българи в историческите български земи. Княз Фердинанд става цар на българите, а не на България. Иначе кулминацията тук ще бъде и прочитането на манифеста на независимостта от актьора Милен Иванов. Ние оставаме в очакване повече в обедната емисия по света и у нас. Благодаря ти, Миляна Кирова, от Велико Търново за честванията на независимостта на България. Своят поздрав към българите отправи в социалните мрежи и председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Нека на този светъл и голям празник се огледаме около себе си. Нека си спомним каква е възрастта на независимите европейски държави. Нека помислим за постигнатото от България през последните 112 години и отпразнуваме в сърцата и душите си безценното дело на строителите на съвременна България, пише Караянчева. В посланието си тя казва още каквито и трудности да среща страната ни по своя път, денят на независимостта винаги ще озарява през вековете надеждите и самочувствието на българския народ. И към здравната тема, данните за разпространението на COVID-19 у нас. 151 са новите случаи с коронавирус при направени 2988 PCR теста през последното денонощие. Общо 714 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 33 са в интензивни отделения, излекувани са 147 души, 4 души са починали. Това сочат данните на единния информационен портал към полунощ. От света. В Брюксел днес ще се проведе съвет общи въпроси. Основни теми в дневния ред ще бъдат бюджетът на Европейския съюз и планът за възстановяване след пандемията. Главният преговарящ по въпросите за Брекзит, Мишел Барние, ще информира министрите за хода на разговорите с Лондон. Ще се обсъждат още мерки на европейско ниво за борба с COVID-19, както и процедури по член 7 срещу Полша и Украина. Днес трябва да бъдат изготвени и проекто заключение за специалния европейски съвет, на който лидерите се събират в четвъртък и петък. Тогава трябва да бъде постигнат консенсус и по въпроса за санкции срещу режима на Александър Лукашенко. Вчера външните министри не бяха единодушни по темата. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Ева Кикерезова.